Хайде заедно да тестваме нови продукти на L'Oreal. Започваме с Lumi Glotion, който може да се използва както самостоятелно, така и под фондютен. Интересно ми е да видя как ще изглежда самостоятелно, така че няма да нанасям фондютен, а само коректор. Вижте колко озарена и свежа изглежда кожата. Бих го сравнила с продукта на ELF Halo Glow, с него постигам подобен ефект. Сега ще нанеса коректор, за да прикрием все пак тъмните кръгове. Нанасям и кремообразен бронзант и продължаваме към ружа. Нямам търпение да пробвам новият руж на L'Oreal Lumi. Вижте колко бляскав изглежда в опаковката. И понеже формулата му е супер лека, искам да видите колко бързо и лесно се блендва. Буквално няколко потупквания с четката и вече е готово. Просто вижте. Цветът е много красив, придава страхотно сияние на кожата. Мисля, че за лятото е просто перфектен. Нанасям малко пудра, отново на L'Oreal и продължаваме към устните. Това са олията за устни Plump Ambition, които са с оголемяващ ефект. Аз вече съм ви показвала цвят 201, сега нека пробваме и останалите. И за всички, които всеки път казват защо не използваш гланца без молив, днес не съм нанесла молив, за да видите как изглежда. Първият нюанс, който пробвах е малко по-розов, а този е в кафявата гама. Апликаторът му е много мекичък и удобен. Усеща се леко парене, което прави устните по-обемни и плътни. Това е крайният резултат. Грима се получи супер глоуи и кожата изглежда невероятно. Ще се радвам да ми напишете в коментарите, ако сте използвали някои от продуктите и сте доволни от тях. До скоро!